така, приятели? Може би можем да спрем до тук. Ти спечели, нали? Резултатът беше 2-1 в полза на Давид и той спечели. Нека просто се преструваме, че съм се спуснал по тази парзалка, а? Не, трябва да отидеш там и да го направиш наистина. Честно казано, вече ми треперят коленете и зъбите също ми тракат. Може би не е необходимо. Не, излез и го направи вече. Ай. Ако загубиш, пак трябва да тръгнеш. Да тръгваме. Предлагам да заменя крещящото си лице на това изображение. Сякаш аз слизам и затова ще ти купя шоколад и сладолед. Не искам шоколад и сладолед. Искам да отидеш там и да се спуснеш. Деца, не правете това. Ако татко се страхува, по-добре не го насилвайте. Дори е страшно да отидеш там. Виж, тъмно е. Това е всичко. Да, слизай бързо. Не случайно тук е тъмно. Вероятно нищо не работи. Работи. Добре, готов ли си? Вижте какво става. Подът поддава и вие веднага падате. Може би не е необходимо. Може би можем да спрем. Загубих и това е всичко. Не, трябва да отидеш там. Какъв кошмар!